Здравейте хора, миналия епизод минахме това и това ниво. Да, видяхте как се провали, точно когато пуснах камерата. Значи сега това ще ме отнеме Това малко повече е пети епизод. време. Този би трябвало Android да се казва Android. Исусе! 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 Аз съм без да го гледам, глед. Исусе! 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 Точно сега ли трябваше да изпишеш, че ми пада батерията? Вух, Си 11-то. изписал преди 5 минути. Така. 11-то невъзможно. Не, възможно е да има супер не... Супер... В недъра. О, яко. Супер... През лавата ли трябва умрем? Не. През един блок. Ага, видях. Да. Който е долу. Да. Ага, видях, значи сега от тук. Значи от тук, тук. Тук. Не. Ама не е тук. Ох. Добре, ако падна е тук. Не, видях го. От тук. Къде? Сега тук трябва да падаме на паяжина. Я? Да, яко е, ела да видиш какво е яко. Ще го видя. То паяжината не се вижда. Супер. Ти трябва да наизустиш. Трябва да паднеш някакси. Тя е бяла пажината. Но не се вижда. Ти не знаеш пажината как изглежда. Тя е бяла. Така. Аре, не мога да мина през една дупчица. Ще го мина. Айде, мина го. До кой ниво си? След това? Сега съм на 12. Сега ще ми отнеме 10. Да. Аз съм вече на второ ниво. Аз съм на... Какво второ е? Не, аз съм на второ. Ами ти не се страхте. Това е 10-то. Така, сега това е А 10-то е много сложно, 12-то ниво. Ще ми да минеш. Моля те. То 10-то... То 12... Върху лавата ли трябва падна на 10? Не бе. Не бе, долу като паднеш, от вода има и лава. Не. Да, върху водата трябва да си минеш. Трябва да минеш пред една много малка дупчица. Да, виждам я. Ето е тука. Ето. Да, нещо с другата. Да, е са. Ако ми го минеш с блок. От кой е? От който искаш. Върху тебе. Това е като първо, обаче по-гадно. Защото пак е с дупчицата. Ага, трябва да минеш през дупчицата. Видял го. Защото там после има още една дупчица. Да. По-удобно е без кълъв. Ага, разбрал го това ниво. Ще се опитаме, че го мина. Сега си играя на неговия телефон. Аз игра на неговия телефон. Ага, сванал го. 12 ли си? Да. 12 няма паяжина. Не бе, на 11-то има паяжина. Това почти е... Това не е ли първо? Не! Много по-гадно от първо. Защото виж, сега аз идвам тук. Мале, как ще го мия? Разбрал го. Умен! Дай да ми се регенериш на кръг. Ако мина 10-то ниво, да знаете, че е бог. Не, имам преди, че аз го минах, не той. Да. Защото той сега играе на моя телефон. Да, и почти ще му мина това ниво. Почти му го мина. Фанах му от цаката. Трябва да внимавам къде падам. Е тук. Не! Какво с това? Хванах му цаката, знаеш какво е? Сега ще покажа каква му е цаката. Значи падаш, виж, не падаш тук. Точно. Не тук, няма успеш. Виж. Да, няма да успеш там. От тук пак падаш така. Вече мама. Ало? Още малко ще поседим и... Така. Ще се прибирам. Няма. По-рано от това не знам. Там някъде. Някъде към това. Дълбок. Има друга цака. Дълбок. Дълбок. Кажа другата цака по-яка. Сега си при лавата не си взима и с чекпоинт. За 11. Добре, сега да видя лавата какво е.
Има още ниво. А, това какво е, бе? Сноубол. Какви снежни топки има? Хвам смуцаката. Какво на смуцаката? Той е същото като... Върху пажината ли трябва да паднем? Да. Той е същото като това. Искаш ли да го Да, ако може. Не. Сега си на неговото. Готово. Да! Не, бе, виж. Ма то само една пажина ли? Да. Да! Не, бе, виж. А ти трябва да паднеш върху тази пажина. Да. Да бъде пребавното. Сега ти, който го направил, ще го прецакам после. Ще види какво ще направя. Като го свърши. Знаят, повечето сега знаят какво правя, когато Добре. някой... Ще го мина и ще ви... Ще се върна. И ще се върна. Ето виж. Макра. Това ли е диспенсъра? Мека, къде сме смешни взели кофа? Диспенсъра. Давай ти чупи. Чупа. Чупа бокове. Ти диспенсъри, бе. Сега трябва да чупим диспенсърите. Не трябва да чупим. Какво трябва да ги правим? Кажи ли как го направих преди малко? Сега как да го направим? Сега гледай. Хитър, румен, стърва. Така. Ще го сложим някъде, ще го стъпнем. Хубаво, подълчито, накрадено. Сега ще се разлезна новата пак. Сега ще сгори всичко, бе. Супер. Ти топли си, бе. Няма да отиде додолу. Ето. Аз ти казвам. Ай пак вали дъжд навън. Така къде ми е път. Опа, чакай да стави. Сега как го направим да не е по-добре? Така. Добре, ще се върнем, когато го правим. Ето. Спира. Лавата. Спира. Лавата. Има лава, има кофи. Ето. Спира. Лава. Ама още лад. Още ще го понася на това. Махнем просто кофите. Това е целта на играта. Помахнеш кофите. Да. Тук трябва да спре. Ама не спира. Дани! Какво? Удари ме. Извинявай. Абе, Човек! гледай го. Даде ми кофа слава. За какво ми е? Да пълна още. Ага, намерих диспенсър. Гледай кофи. Ти просто трябва да вземеш от диспенсърите кофе. Той тук се премахна тази лава. Да, знам, защото аз я спрях. Ето ги. Спирам вече. Взех всички. Юпи, знаеш колко лава има в мене. Не е горе. Бързо като мога. Прави това има умни. Да сгоря някаква лава. Дани! Какво? Защо ми даде лавата? И дай бързо. Дадох ти лава. Да. Добре, ела, бързо си вземе чекпоинта. Ицмеле го. Къде има? Добре, защо се потече, бе? Ти тъпли си, бе. Няма спокойно, аз ако потече ще го взема. Взимай го, бе. Добре, няма. Спокойно, аз съм преценил всичко. Няма да бъда дава, бе. Да спиме бързо. Аз лягам да спам. Аз лягам. Легнах. О, прецака 10 пъти. Прецака го пътя. Хора, сега сме на 13 ниво. Уау. What the... О, пак трябва да паднем върху пажина. И тя е в края. Аз не я видях. Тя е в края. Видях.
Трябва значи да минем първото. Той по-средата трябва да минеш първо. В края в десния ъгъл. Хлебар. А, видях я. Видя ли? Да. Не, аз. Десен. No. Пажи. Това ако мина. It's my life. Видях къде умря и аз там умря. Ай, по друга път. Бате, какво и двамата паднаха. Ще падна от друго място. Ето тук. Ще скочи. Ма удари. Ай, беше ти. Посоката на клипачета. Аз го разбрах. Защо ми... Ой, аз го разбрах как се минава, ама не го минава. Не бе, от... най-в края в десния... Знам, че е там. Аз тръгнах към... Добре, стига бе, какво се обърквам винаги? Нещо се обърква. Добре, нямам кофе слава, това е хубаво. Така. За колко малко? Да! Ама не. Знаеш ли за колко малко? It's my love. You know ever. I'm gonna live forever. Така. Да. Да, ама не. О, да! It's my life. Как минува, бате? На късмет. Да се пазя от кофите. Да не би получи, защото мраза кофе. Аз има и още на напъл. Стига бе! Арема! Ти видя ли къде паднах? О, какво? Къде влязал бе? Да ми дай кофе. Стига бе, къде... Къде влизам? Влезна в 14 май. Бате, видях къде падна точно пред мене. Падна. Да. Бате, ти ми оцели главата. Хора, той ми оцели главата. 16 минути, до скоро. Май няма гледа как умням. И чао. Това ще за този епизод. Това ще за този епизод. Здравейте, хора. Ако ви е харесал клипа, Да, той само абонирайте се. Вау, 40 много яко. С някакво пиленце. Абонирайте се и до следващия път. Чао! И здравейте.